Кажи ми какъв аромат харесваш и аз ще ти кажа 100 за човек си. Част 2. Днес разкриваме какво се крие зад любимите ни аромати. Споделихте ми за следните аромати. Първо, ванилия. Топъл и грижовен човек, който обича уюта и обича да създава уют. Обича традициите и хората го търсят за съвети. Цитрус. Енергичен, позитивен човек, обича движението, винаги гледа позитивно на нещата и има заразителен смях. Лавандула. Спокоен, уравновесен, малко интровертен. Обича тишината и природата и търси баланс дори и в хаоса. Дървесни аромати. Сандалово дърво и кедър. Стабилен, дълбок и много магнетичен. Харесва задълбочените, смислени разговори и автентичността. Плодови аромати. Жив, игрив, романтичен. Обича забавленията и често е душата на компанията. И за финал, морски или океански аромат, типично за лятото. Свободен дух, който често мечтае за пътешествия и обожава свободата. Ако това ви беше интересно, пишете ми с още аромати. Ще се радвам да ги разгледаме и изучим заедно. До скоро! От Анита!